Притча 7. Сине мой, пази думите ми и запазвай заповедите ми от себе си. Пази заповедите ми и ще живееш, и поуката ми като зениците на очите си. Завържи ги за пръстите си, напиши ги на плочата на сърцето си. Кажи на мъдростта, сестра си ми, и наречи разума роднина, за да те пазят от чужда жена, която ласкае с думите си. Понеже, като поглеждах през решетките на прозореца на къщата си, видях сред безумните, забелязах между младежите един млад безумен човек, който минаваше по улицата, близо до ъгъла й, и отиваше по пътя към къщата й. Беше в дрезгавината, когато се свечери, в мрака на нощта и в тъмнината, и го посрещна жена, облечена като блудница и с хитро сърце, бъбрива и упорита. Краката й не остават вкъщи. Кога по улиците, кога по площадите. Тя причакваше при всеки ъгъл. Като го хвана, целуна го и с безсрамно лице му каза: като бях задължена да принеса мирни жертви, днес изпълних обреците си. Затова излязах да те посрещна с желание да видя лицето ти и те намеря. Послала съм легло с красиви покривки, с шарени платове от египетска прежда. Покадила съм леглото си с смирна алой и канела. Ела, нека се наситим с любов до зори. Нека се насладим с милувки, защото мъжът ми не е у дома. Замина на дълъг път, взеки си я с пари в ръката си. Чак на пълнолуние ще се върне от дома. С многото си придумки тя го прилага. Привлече го с ласкателството на устните си. Изведнъж той тръгна след нея, както отива говедо на клане или както безумен в окови за наказание, докато стрела прониза дроба му. Както птица бърза към примката, без да знае, че това е против живота й. И така, сега, синове, послушайте ме и внимавайте в думите на устата ми. Да не се уклонява сърцето ти в пътищата ти. Не се заблуждавай в пътеките й, защото мнозина е направила да паднат ранени. И силни са всичките убити от нея. Домът ти е път към ада и води надолу в клетките на смъртта.